Поелите отговорност за нападението ИДИЛ са целили да взривят сборище на шиити, се казва в тяхно изявление след взрива. Колата-бомба е избухнала на входа на главният зеленчуков пазар в Багдад, след като войник, охраняващ района, е разкрил намеренията на атентатора и е открил стрелба по него. Сред ранените близо 50 човека има и военни. Джамила е най-големият пазар за зеленчуци на едро в Багдад и се намира в Садр Сити, огромен населен предимно от шиити квартал в североизточната част на иракската столица, допълни говорителят на вътрешното министерство Саад Маан. За последната седмица серия от нападения с подобен характер в Багдад и други иракски градове доведоха до смъртта на десетки цивилни. За по-голямата част от атентатите отговорност поеха от Ислямска държава. Вероятно нападенията с коли бомби ще зачестят в други точки на Ирак, след като ИДИЛ загуби владението над Мусул.